Здравейте хора, това е 7 или 8 част, вече ги бъркам хора и аз не знам. Но това е Kinder Joy Stranger Things сега. Този път съм си взел 3, миналия път 4. Нека хора да преминавам към отварянето, че нямам никакво търпение. Това е 47 ESO C1R. Така хора. Майк. Хора, Майк го имам много пъти. Ето го. Ето и цялата колекция, между другото, ако не сте я виждали, ако не сте гледали другите ми шортки. Да. Ето и цялата. Мен остава само на Уил фигурката. И ако сега я намеря, това ще е баш късмета. Гаси. Нека да преминаваме към второто яйце. Това беше от 47 ESO. Майк ми се падна. Това е... Не, това. C1R 17 ESO. Ето. Кой е този? Тъпсайдана, но аз имам всичките, но пак повторка. Но Стив. 26, т.е. кое ESO беше? Е Upside Down Steve. Ето. Upside Down Steve от 17 ESO. Нека да продължаваме към първото яйце, което е G1R 26 ESO. Не знам защо е G1R. И повторка на Майк. Много тъпо хора. Аз вече имам около 10 само Майка. Само Майк имам около 10 такива. What the fuck? Що така? 26 ESO. На 47 ESO и 26 ESO е Майк. О, хора. Кога ще ми се падне Уил? Пишете в коментарите, ако имате Уил и ако го имате на повторка да си го разменим. Ще дам всичките ми повторки и това беше.